Здравейте, аз съм Кристиан Евтимов, вие гледате Blog TV, Trick Cheats, Blog Boys Baby. Днес ще правим Frontside Big Spin. Задния крак трябва да е леко, аз го правя леко на пръщенца, както винаги. Не много, да не стъпи от целия крак на дъската, защото е трудно и няма да заореш, както се вика. Предния крак, точно преди болтовете дори може да ти излизат пръстите от дъската, все едно слаш крака за хип флип или заден шоу, всеки както му удобно. Аз ви го обяснявам по моят начин. Рамената са успоредно на краката. Това е при всеки трик според мен. Рамената играят най-голямата роля. Чукването е много важно. То трябва да бъде рязко и много да загребеш. Същевременно рамената ти вече трябва, докато чукваш и вече се загреба от дъската, трябва рамената ти вече да се тръгне да се въртят на фронтсайд. Така е, това може само да видите как се прави.